Най-студената сутрин в годината беше последната сутрин на месец януари. Оранжев код е обявен в цялата страна. Очакват ни много ниски температури. В три области – Бургаска, Варненска и Добричка – духа силен вятър. Времето е опасно. Възможни са щети и жертви. Бъдете много внимателни, бъдете в течение на очакваните метеорологични условия и по възможност избягвайте рисковете. Най-студено е било тази сутрин в Кнежа, където термометрите са отчели минус 29 градуса. В София температурите паднаха до минус 22 градуса, което е рекорд за този ден. Други минусови рекорди са отчетени в Чирпан – минус 26 градуса, Видин – минус 24, Враца – минус 20,5, Ловеч и Плевен – минус 20, Пловдив – минус 22. Сега на телефона е кметът на Кнежа Николай Дамяновски. Здравейте, господин Дамяновски. Как действа администрацията ви при тези условия? Има ли възрастни хора, на които помагате? Как действате с бездомници? Здравейте от мен. Значи в Кнежа обстановката е нормална. Ние сме свикнали на такива ниски температури. Всички училища са с намалено работно време, часовете са по 30 минути. Детските градини са разпуснати до края на седмицата. Храната за домашния социален патронат се разкарва на време за хората. Няма бедстващи хора. Имаме ток, вода, газ. За сега обстановката е нормална. И дано да приключат по-бързо тези студове, за да се нормализираме както трябва. Проходими ли са пътищата? Как действате с хора, които имат нужда от спешна медицинска помощ? Ами всички пътища са проходими, опесъчени са. Спешна помощ няма проблеми с пристигането на време и нямаме сигнали за някакви тежки аварии или происшествия с хора, с коли. Сега и дано така да продължава, докато премина тази студена вълна. Казахте, училищата с намалени часове ще ги разпуснете ли заради ниските температури, ако температурите паднат още повече? Ами ако се наложи, няма никакъв проблем. Това зависи от директорите на училищата, ще ме информират своевременно и ще се вземат такива мерки, но за сега имам информация, че е нормално протичат часовете. Благодаря. Благодаря ви, успешна лека работа ви желая.